хвърля ниско, ще играем играта Hello Neighbor. Днеска ще довършим играта, ще се опитаме да минем. Нека цъкаме плей и започваме. Брат, все още не е също игра. Тия игри ми ли писнаха? Не. Буквално... Какво е да стане човек? Софорите имаха възможност да поведат на стадиона Драгалевци, но ударът от задна ножица на Георг Стояновски не намери целта. Малко преди края на първата част беше и най-чистото положение пред столичани, но когато Мишча с глава пропусна да отбележи на празна врата. Равенството в последния кръг от редовния сезон остави варненци на 12-то място с 27 точки, докато домакините са 14 и с една по-малко. Червеният картон на Едуардо Камавинга се превърна в най-коментирания детайл след края на зрелищния четвъртфинал, в който Байерн Мюнхен елиминира Реал Мадрид от Шампионската лига. Част от футболистите на испанския отбор не сдържаха емоциите си след края на матча, а звездата на белите Джуд Белингам определи случилото се като подигравка. youtube.com Discocher.bg. Но нека почнем. След края на двубоя футболистите на белите обиколиха рефера Славко Винчич заради червения картон на Едуардо Камавинга, а Арда Гюлер също беше изгонен заради реплики към съдята. Част от звездите на града от Мадрид не сдържаха емоциите си. Подигравка. Не съществуващ червен картон. Не е добре постоянно да говорим за съдията. Всички видяхте ситуацията и какво ще се случи. Тренерът на Реал Мадрид, Алваро Арбелоа, както и част от футболистите на Байерн също коментираха. Невероятно е, не можеш да изгониш някакво действие. Брата им минай! Много сме разстроени и много е дозени. Но също така поздравления за Байерн Мюнхен. Те са много добър отбор с много добър треньор. Чист червен картон. Знам, че е неприятно, но такива са правилата. Когато вече имаш един жълт картон, не би трябвало да правиш такова нещо. Такова е правилото. Когато метнеш топката, получаваш картон. Мисля си, че съдята беше забравил, че вече има един картон и съдята показва втори. Полуфиналите матч ще се справи срещу действащия шампион в турнира Пари Сен-Жермен. С тази новина се разделяме за днес. От мен и целия ни екип. Спокойна вечер. Кой е новият? Кой е нов? Нямаш право да вкарваш на пакет, но ти си тръгваш. Чао! Брато, Там става нещо. как Това място е ста... защитено. От кога? Разпитайте. Защо си тук? Сега фърна тук. Ванчо си нещо. Радко, как? Айде, бе, човек. Айде, бе, колкото е значи, предстои ни ста. Айде, бе, брат. Институция. А Файна знае повече от тренера. Това е твоята РБ. Не. Всеки мач полуфинал. Напрежението тотално. Това е твоята РБ лига, където капитана е известен, но магията на съдията легенда. Не. Няма вар. Има час. Различни цветове. Добре, не знам, че това е видео и харесва. Подържайте лайк. Абонирайте за канала, следващото видео продължим. До утре. И от мене...